целта ни не е да осъдим невинни, а целта ни е нали, да дадим възмездие, но само на виновните. За съжаление, тази присъда е една година ефективна за подобно деяние. Много искаме да я постановяваме, но законодателят така се е погрижил. Да е малко трудно, тази но... присъда от една година ефективно е възможно. Да. Това беше смисъла на тази присъда, защото чух няколко коментари от младежи тук. 4 грама, 4,256, значи 4 грама. Мислите си, че на стойност 17 лева на реклама не е нищо. Даже за 0, нещо. Щом е високо рисково наркотично вещество, щом е забранено и е в ущърб на всеки човек. Ние трябва да браним държавата този човек, дори и той да не мисли за себе си. Затова тази забрана е категорична. Каквото и да е държане, съхранение, транспортиране, превозване, за 2 минути да го сложите в джоба си и свършвате престъпление. Бъдете умни, виждате как влияе на марихуаната. Не случайно вещото лице изнесе една дълга лекция за ефекта. Тук нямаше толкова значение в процеса, какъв е ефекта на наркотика. Или го държиш или не, престъплението е на лице, но ефектът на наркотика в дългосрочен аспект е изключително, изключително негативен. Загуба на умствени способности. Който иска да загубва умствените си способности на всеки няколко години, чухте процент, 8-10 мисля беше, нали така беше да се. За кратък период от време да продължава да употребява марихуана. Това, че в други държави, по-на север, където има северно сияние и така нататък, го ползват за да се успокояват, там, където има нощ 3 часа след обяд, това не е свързано с нашата действителност. Майката природа в България е прекрасна, дава ни страхотни ресурси, няма нищо общо с Швеция, Дания и така нататък, другите скандинавски държави, които употребяват това с медицинска цел. За да претъпват усещанията си и негативния ефект от това, че природата там не е благосклонна към тях. Но вие сте умни, бъдете умни, пазете си умствения капацитет. Нали така, не го разпилявайте и не се подвеждайте от това, че имаме 4 грама наркотик. Това си наркотик. А сега ми позволете, значи целта на този симулиран процес беше многопластов. Едната страна да разкрием ние към вас какво работим, да се запознаете с нашата дейност. Другият аспект беше това, пак да преповторим за марихуаната и за наркотичните вещества. И трето, другите актьорските изпълнение на своите съученици, които изключителни заложби имат някои от тях според мен. Позволете им да благодаря на всички участници в симулирания процес, защото те се измъчих. Ежедневно, дори преди този симулиран процес, правихме, тренировка суха, но всяка тренировка нямаше нищо общо с предмет. Все имаше нови детайли, те те питат как да постъпим така, ако кажем това, ако сложим това. И така, имаше леко разминаване. Датите, може би забелязахте, но все пак казусът е такъв ситуиран. Нямаше как. Като цяло се справихте според мен отлично. Какво ще кажете? Благодарим ли? Да. А сега от името на районен съд Черпен бряг ще изразя нашата благодарност, като им раздам едно удостоверение за участие в нашата образователна програма, което да им остане за спомен. Така след години, като съсед за 30-40 години, дай си Боже, да имат младежи, да ги учат децата си на как не трябва да се държи. Да, пък може да си вне в тази зала, дай Боже да станем колеги, има потенциал в много от вас, включително участниците в процеса. Така че Цветина Данчева, това беше Цвети, здраве. Николай. Аз искам да снимам с него. Той се случи последен, но беше много атрактивен. Какво ще кажете? Жене с две деца, само да измисля. Точно 10 минути преди процеса. И като ми избраска жене с две деца, викам добре, нашия тайен свидетел. Който те ли знаеха за тайния свидетел, какво ще кажеш? Виктория Белчева. Заповядай, вещето лице също много така добра експертиза беше изготвил. Глория. Велева е адвокатката, беше номер 1. Много нападателна, много нахръсна така. Бореше се за правата на своя подзащитник, но по някакъв казус се посрещна. Живко. Живко. За мен е чест да се снимам с нашия посадия в гавички. Той беше просто уникален. Катерина Вълкова. Да не останеш прокурор, ако желаеш. Според мен имаш афинитет към гражданството, може да станеш съдия.
Така ли? Мелани Бочева и Цветелина Ангелова. Нашата съдийка според мен се справи, също, както и свидетелите, всички чудесно. Да си съдя не е лесно, да ви кажа. Съдя Дженов, че честно да ме подпопи, но на няколкото тренировки чух няколко децата да възкликват. Тук не е лесно. Ами няма лесно. Никъде. Както на учителя, така и нашата, на журналиста, работата е трудна, когато си голяма. Затова се разсъждавайте на младостта си, докато сте деца, защото още сте деца. Така, благодаря ви още веднъж. И вратите ни са отворени, когато някой нещо има нужда, за въпрос, за помощ.